Здравейте! Много от вас ми писаха, че искат да видят колекцията ми от лакове и затова реших да направя такова видео. Както ще видите, имам много лакове, които съм събирала няколко години, някои от тях също така са ми подарък и все пак това е нещо, което много обичам. Понеже имам доста лакове, това ще е първата част на колекцията ми, като в това видео ще ви покажа всичките ми лакове на Golden Rose. Първо ще ви покажа лаковете ми от серията Selective. Ще може да видите и номерата им, но за съжаление някои от цветовете са много различни заснети на камера и в действителност. Това са първите лакове. Те са по-тъмни, по-зимни цветове, с изключение на последният номер 56. Той е един уникален син цвят, който много харесвам. Това са следващите лакове. С тези двата се здобих наскоро, защото имам идея за летен маникюр, който ще видите по-натам с тях. Това са останалите цветове. Този бял лак е изключително подходящ за френски маникюр. С тези двата не знам как съм се здобила, защото като цветове не ми харесват, но иначе лаковете са си страхотни. Този лак се казва Крем Брюле и е един от най-страхотните лакове, които имам. Седи добре както на светла, така и на тъмна кожа. Това са всички номера на лаковете от този ред. Следващите лакове, които ще видите, са главно розови, прасковени и няколко коралови. Като любимата ми гама са розовите лакове и най-вече светлите пастелни тонове. За тях няма да ви казвам нищо, защото абсолютно всичките са ми любими и са прекрасни. Следващите лакове, които ще ви покажа, са от серията Rich Color. От тях също имам доста и мога да кажа, че това е любимата ми серия на Golden Rose, защото се нанасят супер лесно и са супер издържливи на моите ногти. И разбира се, най-любимите ми лакове са розовите. Единият е неоново розов, а другият е пастелно бебешко розово. И това са следващите лакове. Този златен цвят е един от любимите ми лакове, защото е най-красивото златно, което имам. Другият, който много харесвам, е на Essence. Това са следващите лакове. Тъмнозеленият не съм го използвала. Бях го взела за един коледен маникюр, но така и не го направих. А ако ви трябва черен лак, със сигурност няма да сгрешите, ако си вземете черният от серията на Golden Rose. И това са последните лакове от тази серия. Те са с частици, блестящи. Това също са едни от любимите ми лакове. Разбира се, най-много харесвам розовият лак. Съчетавам го с бял, с други розови. Прекрасен е. И може би единственият лак, който не харесвам от Golden Rose е ето този от серията 3D Glaze, мисля, че се произнася. Пробвала съм го няколко пъти, но при мен просто не се получава хубав ефект и затова не го харесвам. Тези двата може да ви изглеждат еднакви, но всъщност единият е само с сребристи частици, а другият е сребрист и златист. И двата са страхотни и ги използвам доста често, когато искам да сложа акцент на някой маникюр. Следващите лакове, които ще ви покажа, са от една от най-новите серии на Golden Rose, Color Expert.
и един от серията Prodigy Gel. Той е просто страхотен. Първо, че цвета много ми харесва. Второ, че като го сложих, само един път съм го ползвала, но седя близо 2 седмици, докато не го махнах, защото вече ми беше омръзнал. И от останалите, разбира се, най-любимият ми е светло-розовият. Златният ми е подарък и все още не съм го пробвала. Но както всички лакове на Golden Rose, много ги харесвам. И това са последните, като имам 2 по 2 повтарящи се, защото са ми подарък. И тези лакове са много хубави. Открих, че от този лак има абсолютно същият от малките лакчета на Golden Rose, така че ако не искате да си взимате голям, може да си вземете от малките. Това са лаковете, които имам от серията Wow. За съжаление не съм използвала всичките, но тези, които съм изпробвала, и тези лакове на Golden Rose са страхотни. Тъмносиният използвах във видео за Хелоуин. Ако ви е интересно, ще оставя линк в описанието. Това са единствените лакове, които притежавам от бързо съхнащата серия на Golden Rose. В момента съм с синия. Лаковете са страхотни и издържат изключително дълго време, но като нанасяне не са много добри. Това са всички лакове, които притежавам от пясъчната серия на Golden Rose Holiday. Изключително много ги харесвам и много ги ползвам. С жълтия се здобих наскоро и нямам търпение да започна да го нося през лятото. Черният и розовият са едни от любимите ми лакове и както виждате е останало доста малко количество от тях, защото съм ги използвала доста. Този лак е същият като глитърният, който ви показах, само че е в пясъчен вариант. Него също харесвам много. Червеният също го харесвам, но не съм го използвала толкова много. А този лилавият не го харесвам особено, защото има перлен завършек, но иначе лакът си е хубав. Този цвят е изключително интересен, защото в него има сини блестящи частици и когато се нанесе на ногтите изглежда супер красиво. Тези лакове са от различни серии на Golden Rose. Като първият, неоново-жълтият, е ужасно непокривен и въобще не го харесвам. Матовият лак е като всеки друг матов лак, много бързо се белва, а другите лакове не са лоши. И това са последните лакове, които имам на Golden Rose. Те са от магнитната им серия и от серията Impression. Магнитните лакове са хубави, но за съжаление вече не ги харесвам. Лакът от серия Impression въобще не го харесвам. Много трудно се нанасят частиците, след това много трудно се махат и съм го слагала само един път и повече няма и да го сложа. И това беше първа част на видеото с моята колекция от лакове. Надявам се да ви е било интересно и ако е така, харесайте видеото и се абонирайте за канала ми. Може също така да харесате Facebook страницата ми и да ме последвате в Instagram. Вече имам и Twitter, така че ако искате, може да ме последвате и там. Благодаря ви, че гледахте и очаквайте следващото ми видео. Чао!